Верно са си по планината, много нещо си. Ja, ja. Ja. При нас нещата започнаха от едно куче, много банално. Наистина уникално куче, на което видяхме, че по-точно решихме, че това куче трябва да остави своите гени. И оттам стартира всичко. Почнахме да търсим на него женско, там започнахме да обикаляме по кошари, да търсим други кучета. Свързахме се с други хора, които имат такива кучета. Последствие се направи Международна асоциация Каракачанско куче и така собствениците на такива кучета вече се събрах в една организация, в която вече да обменят и опит, и материал генетичен и да работят заедно за неговото съхраняване. Иначе това куче от дълбока древност е било по тези земи. До последно до 50-те години се използва основно от каракачаните. Също така и от българските овчари, но при каракачаните могло да развие в най-пълна степен своите качества. Защото те са постоянно в дивата природа, целогодишно. И нуждата от такова куче, което добре да охранява стадото, е била постоянна. Тоест там е била най-строга и най-стрикна селекцията по ползвателни качества. Това, което направихме в Международна асоциация Каракачанско куче, е да се стремим да запазим максимално цялото генетично разнообразие на породата, както и да съхраним максимално неговите работни качества. Поради това голяма част от членовете на асоциацията са хора, които отглеждат и овце, кози. Много често хора, които започнаха първоначално, както и ние с кучето, след това взехме и стада, за да може самите кучета да са в естествената си среда и да се развиват нормално. Хората търсиха интелигентно куче с много добра психика, много добра екипна работа и за щастие го намериха в лицето на каракачанското куче. За 10 години популацията в САЩ вече е над 200 кучета, които са изключително разпространени в ферми. Като започнете от източните щати, през Уайоминг, Ню Мексико, самото Мексико в Канада. И каракачанско куче успешно замества породи, които доскоро бяха изключително популярни в Съединените щати, като пиренейското планинско куче, маремано и други такива породи за охрана на стада. Тоест, то се яви като един добър контрапункт на тези породи, притежавайки качества, които те бяха загубили.